Днес ще ви покажа едно място, което е символ на демокрацията в България. Символ на това, че когато някой прави нещо, държавата го съсипва, а когато някой е направил нещо назад във времето, държавата също го съсипва. Или с една дума, всичко е разсипия. Хайде! Намирам се на едно много хубаво място сред природата, но за да стигнем до тук, трябва да минем през един изключително разбит асфалтиран път. Това е местността Ламята. По-скоро тя не се казва Ламята, по друг начин се казва, но е позната като местността Ламята. Тук са загинали 3 партизани през 1944 година. Като това място е построено 1979 година, има паметник, който пише кога е построено, и виждаме, че за 46 години мястото е в трагично състояние. На мен ми е болно, когато виждам такива места, защото това място е паметник на хора, които са загинали за България, и въпреки това нашата държава ни намира едни 5-6 хиляди лева на година да го стопанисва. Лошите комунисти са построили това място. Ето, виждате каква хубава полянка. Да, обаче тук е имало някога пътечка, която ни отвежда към самия паметник. С стълбички, осветление, набучени са най-различни дръвчета, имало е най-различни пътечки, които водят тук в самата местност, както има набучени борчета, вече са доста големи на 46 години, както казахме преди малко, люляци, имало е и осветление. Да, обаче нашата демокрация, нашата добре позната система е унищожила всичко. И нека се качим по стълбичките, които след някоя друга година даже няма да се вижда, че има стълбички, защото всичко това е унищожено, разграбено и, разбира се, не е стопанисвано. Намираме се също така на територията на община Стралджа, както ще разберете от надписа по-горе. Това е паметника на Георги Калчев Ламята, Константин Дойчев Васката и Христо Брънков Майстора. Тези хора са загинали на 30 юни 1944 година. Паметникът е построен през 1979 година. Тук е било едно прекрасно място, което виждаме, че е съсипано. Това ли е така добре познатата демокрация, на която ни учат в училище? Това ли е демокрацията, че когато плащаме данъци, те ни се връщат под формата на блага, в инфраструктура, озеленяване, здравеопазване? Аз нито виждам здрави хора, освен че виждам претъпкани поликлиники с разпадащи се стени и счупени прозорци. Нито виждам хубави пътища, за да стигнеш до тук е 1 километър. Пътя е 4 метра широк. Толкова ли е скъпо да се асфалтира? За да се поддържа това място, толкова ли е скъпо да се изрежат храстите, да се оформят, да се разчистят дръвченцата, да се обърне малко повече внимание на паметника, виждате колко разбит е в момента, да се възстанови електричеството? Явно е твърде скъпо. Явно това е добре познатата демокрация. На това ли учат младите хора? И когато някой прави нещо хубаво в България, държавата гледа да го смачка, да го унищожи, защото хубави неща в България не трябва да има. Бъдеще за младите не трябва да има. Трябва да има бъдеще за тези, които крадат. Млади хора, вижте за какво става въпрос, обикаляйте, гледайте и вижте за каква разсипия става въпрос. Не вярвайте на разни пишмян политици, които се появяват, които не са свършили нищо. Гледайте кой какво е свършил преди да влезе в политиката и тогава си правете изводи кой човек може да направи същото. Защото има хора, които този паметник могат да го направят трай. Хора, които са доказали през годините, че от едно поле могат да построят изключително красиво място. Така че оставям на всички да си направите сметката сами. Това ли е демокрацията, която всички така желаехте през 90-те?